Adept S&P се хвости любезно за подкрепа на BR Power Host. Ако искате да спите 10% от вашата цена, може да използвате промокод Adept S&P, така помагате на мен и за сървъра ми. Ей, здравейте на всички, аз съм Шейпа. В момента се мирам в Адепта, между другото кучето е в разговор, не знам да ще кажа нещо. А, да, тук е. Какво става куче? Нищо. Ай, хора, в момента ще ходим да... това, ще ходим да... Да строим в на спауна. Между другото мъж ще ви покая танхала, което Джейк вече довърши. XJK сел. XJK цял. Чай е цял. Окей. Ай, че, що не мога да отвеча, че речен капет, ай, окей. Значи, виждате, това тук всичко Джейк го е правил. Мисля, супер готин, той е много яко странесна. И да. Всичко това, реално го прави на стрима, бъде така, че смисъл всичко може да се види на стрима без нищо, нали, без по никакъв проблем. Всичко това го строи. Той, да, вече това е като цяло завършение по-точно, така да кажем, танхал. И да, виждате колко яко изглежда. Но да, тук също това е някакво много яко супер дърво, нали. Някакво такова, ако се на фенси, да, ще супер по-яко ще изглежда, да, ето. И да, това е направо така пътищата, нали, смисъл за следващата постройка, която ще бъде. И ето тук съм си направил аз едно, само че нямам стреля. Между другото, умрях с айтемите, защото бихме лидера. И сега ще видите кадри как умираме и така нататък. О, диаманти! Махай се от така! Махай се от така! Мани са, ух! Мани са от така! Мани са от така! Чакай да ти ги взема с... Това бе. Мани са тук, имам си фочака. Не бе! Я съм с фочо. Ама не иска да ми ги чупиш така, иска да си утъча. Окей, айде се нахраним, е. Ма е най-много долу време сега тук. Се нужно умриш. Абе, ако ми се зарежда толкова пак. Какво? Се нужно умриш. Се нужно умриш. Се нужно умриш. Лол, чай, че убира работите. Тука съм. Педал. Аз умрях тунела. Уби ме, респаун. А, брат. Айде, джиджи. Да така, виждате добре за какво стана въпрос. Сега, в момента ще... Мисля, ви да, тук пише нещо, ма се тая. Подпише, че това е моят, мисля това, че тук аз искам да строя по него и така нататък. И а, в момента е тъпо, че е нощ, трябваше да поспа май, но окей, няма проблем. Сега ще направим два честа, един двоен чест. Преди това да дойде шибано чудовище мръсно. Така, окей. Та... Мога да стане някоя теми. Сега ще строим между къща. Между другото, ще ви покажа после на нещо ново по базата. Там е един приятен, така, в подзабрана, че нямам стреля. Окей, джиджи. Да, у нас айтемите, както ви казах, на дъра, ви сте видяли все пак, но да, ви, да се каже пак така за втори път, трети път, чести така. Къща, която ще строим, ще бъде малка. Ще бъде от типа на 1-2. Така, ще бъде от типа на е това, смисъл е толкова голяма. 3. Не, всъщност тук ще бъде 5 вълчета. 5, така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Окей. А, 1, 2, 3. Така. Но е тъпо, че и точове нямам даже. Окей, 1, 2. Просто, всъщност, много съм тъп, мога да направим просто е така да ви е свето повече, но... Аааа, нямам стрит, човек, чай да бим някакъв скелет, поне да вземем 2, 3, 4, 5 стреля. Окей, ако ме оцелиш, е про. Е, това няма, е, това вече не са не е вя... Окей, зомби. Окей, мисля да убием скелета за да стрели да запалим те, като са с динамик лайтс. Но явно нямаме късмет, окей. Та, ще караме така, или всъщност ще отидем да спим или... Чай да бим този скелет, да бим. Какъв шанс има да стане нещо късметлийско така. Аха.
Добре бе, човек, защо? Знам, че това е доста яко станало, вижте как яко го прави. Това наистина много яко смисъл, пича, опа. Пича наистина много яко си стои, да. Та, окей. Okay. Абе, после ще построим сега къщата, ще видим после какво ще е. Така, та, каква ще е къщата, супер симпъл къщичка ще бъде. Не знам всъщност каква, защото аз в мъдя е мисля, но да. Та, сега ще видите мал, вече смисъл малко така, забързани кадри, така че. Да, насладете, опа. Насладете се на забързаните кадри и да, ай.
Ами да, хора, това е заключително. Надявам се да е харесал. Като цяло, доста така... си поиграхме, извинявам се за това, но просто нещо ми се пресипна гласа. Да, това като цяло не е нещо много яко и нещо да я знам, обаче мисля, че доста яко се получи. Да, мисля, виждате тук леко той добавя някакви по-яки неща даже. И да, мисля, че се получи яко, смисъл... Поне мен ме кефи, важното е до някъде и мен да ме кефи, но мисля, че се получи готино. Та да, доста така се вдъхновяваме даже. И така, мисля, че това ще е заключито. Така е дълго изглежда. Самата това, смисъл... Каве, просто това. Не мога сеча думата. Това. Еми, ако се сеча ще ви кажа. Също така не забравяйте да посетите BG Power Host, линк долу в описанието. И да, тук сега трябва да сложим само WIT и ще стане идеалното завършите. Така, окей. Почвам 3. Това. Засаждаме отново. И като цяло сега ще ви го покажа за опа. Защо лопата, брат? Моля да кажи ми. Така. Да. Сега ще го направя и... всъщност сега ще го направя набързо. Една секунда. Брат, ако намираш някъде от твоите чернички земи, окей. Добре. Мисля, че достатъчно... Да, това е даже достатъчно нищо. И да, това като цяло е просто декоративна къща, реално нищо няма става в нея. Просто реши да направя нещо на спална, защото... Що да не е? Я свършихам това, но няма ще не. И да, това като цяло е така се изглежда къщичката. Мисля, че се получи и готино, реално трябва да се гледате тук. И така. Ето така, оп. Ето така трябва леко да се поищи, защото тук има всъщност какво се вижда. Ето така. Добре. И реално е така трябва да изглежда къщичката, нещо такова. Мисля, че би трябвало е това да се получило. И... Да. Ми окей. Това ще бъде заключито. Както казах, надявам се да е харесало. Ако е така, да, не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Също така, кандидатурите са отворени всеки от вас, който иска да се кандидатира, да може. Все пак това ще го ме началото на клипа, защото много малко хора ще разбира, защото никой почти не гледа тук. Но да, така цяло, това е. Чао!